Тези, които са запечатани от Светия Дух, са Божиите деца и тези, които са Божии деца. Техните имена са записани в книгата на живота и когато вашето име е записано в книгата на живота, никой не може да изтрие името ви от тази книга, защото Христос я е написал там на Голгота със своята скъпоценна кръв, чрез силата на Светия Дух, чрез любовта на Бог Отец. Никой не може да работи с твоето име, любими мои. Тези, които ще бъдат отхвърлени, са тези, които са се отрекли от Исус. Както казах, изкуственият интелект е създаден от човеци. Тази технология ще се върне и ще ги унищожи, защото те не са искали да имат Божия печат на челото си. На тяхното чело, имам предвид главата, което означава интелектът, те не искаха да бъдат запечатани от Светия Дух. Те отхвърлиха познанието за Бог, което е печатът на Светия Дух на челото. Отхвърляне на Божието знание е приемане на Сатана. Така че тези, които са приели знанието на Сатана, ще бъдат убити от тази технология, но тези, които са приели печата на Бог,